Здравейте, четящи! Аз съм Стефи и добре дошли в новото видео, което ще бъде от една страна букхол, тъй като има доста книжки, които пристигнаха или които си закупих. Част от тях съм прочела. Има такива, за които бих искала да ви споделя малко повече, така че видеото ще бъде нещо средно между букхол и наскоро прочетени книги. Като няма да се бавим директно, започваме с първата, която е на електронния ми четец и се казва Рос и къщата на магиосника. Ето така ще ви я покажа. Като това е част от поредица, това е първата книга. И това е едно ново фентази, ново за мен фентази, в което се влюбих искрено и си давам сметка защо преди не съм харесвала толкова фентазита и защо започнах толкова много да ги харесвам сега и защо не съм харесвала поредици и защо част от тях започнах сега да ги харесвам. Истината е, че най-много ми харесват фентазите и може би поредици, в които главните герои са деца. Защо? Защото там не можеш да вкараш любовният елемент. За съжаление, отново според мен, отварям една скоба, за мен любовните истории съсипват абсолютно всичко. Особено когато са в фентазите, когато имаме фокус върху даден тип магия или някакъв различен свят, или някакво умение на героите. И просто когато се наблегне на любовния елемент, когато има някаква схема, т.е. има трети човек или има някакви други отношения, просто според мен любовният сюжет разваля абсолютно всичко и фокуса на книгата се измества върху него, което на мен не ми харесва, но в случая с тази книга не беше така добре, че и затова и толкова много ми харесва, затова ще прочета и втората част. Мисля, че на английски са няколко части, но на българския пазар са издадени само две, като дори не са толкова лесно откриваеми. Видях, че втората книга я имаше в Колибри за 5 лева, а в Сиела я имаше електронна за 4 лева. Още се колебая дали да си я взема за четеца или да си я поръчам. Ще видя, не съм решила, но книгата страшно много ми хареса. Има този магичен елемент. Главната ни героиня Роуз отрасва в сиропиталище. Всъщност срещаме се с нея, когато е на 12. Като в сиропиталището всъщност ги обучават как да върша домакинска работа, тъй като се смята, че единствената им реализация или единствения начин, по който те биха могли да изкарват пари, да се грижат за себе си и да оцелеят, е ако работят като прислужници при някое богато семейство. И всъщност един ден една млада, мисля, че беше камериерка, пристига в сиропиталището и иска да избере момиче, което да работи за тях, като в крайна сметка избира Роуз, тя отива в този дом, като се оказва, че това е дом на алхимик, т.е. там има магия. В един момент се оказва, че тя също носи магия в себе си, това не са спойлери, има го и в анотацията, така че нищо не ви издавам. Но след това начинът, по който се развива сюжета, приятелствата, които се завързват, злодеят в цялата история, какво се случва с изчезналите деца, каква е мотивацията на злодея, изобщо тази магия, която присъства в книгата, на мен ми беше много интересна и изобщо целият сюжет много ми хареса. Така че горещо ви препоръчвам поредицата. Аз съвсем скоро ще прочета и втората книга. След като прочетох книжката за Роуза, една от вас ми препоръча ето този роман «Мамка му и крава» на Дейвид Духовни. И аз честно казано, така по анотация, вярвах, че страшно много ще ми хареса книгата, като книгата до голяма част от нея ми допадна, след това някъде ми изгуби и накрая отново много ми хареса. С две думи, със смесени чувства съм към книгата, тъй като може би малко залита в не точно в това да те убеди, че не трябва да консумираш месо, нали, не е чак толкова в очите ти, но нали, присъства този елемент, тъй като главните ни герои всъщност са крава, пуяк и прасе, които са отглеждани в ферма и в един момент просто кравата разбира, че биват отглеждани, за да
бъдат убити и след това изядени. И решава, че трябва да се махне от фермата, иска да избяга. И се случва едно много интересно бягство. Завързва се приятелство между пояка, който също не иска да свърши на масата в деня на благодарността, а пресето, което също не иска да бъде убито. И те тримата бягат от тази ферма и се отправят на дълъг път в страни, в които, примерно, кравата иска да отида в Индия, тъй като там благотворят кравите, пресето иска да отида в Израел, защото там мразят пресетата и няма да го убият, по-скоро ще го отбягват. Пуяка по някаква причина в Турция искаше да отиде и настава едно много лудо приключение, като отново, когато книгата започна, когато видяхме живота им във фермата, кравата Елси много ми допадна като персонаж. Значи до самото бягство книгата ми беше много интересна, след това когато започна самото бягство ми изгуби, дори няколко дни се проточи четенето на тази книга, тя е доста кратка, вътре дори има илюстрации. И някак си ми изгуби, очаквах да ми бъде малко по-интересна, честно казвам, очаквах да има малко повече хумор, но по-скоро имаше неща, които много ме дразняха, тъй като книгата е написана сякаш кравата я пише, разказва историята си, обаче по-скоро не разказва как с редактора на книгата са се разбирали какво да има в тази книга и как в дадени моменти са спорили, как е трябвало да вкара някаква поп-култура, за да бъде интересна на родителите, докато я четат на децата, как някакви неща е трябвало да бъдат изрязани, защото ще дойдат твърде много, как някакви неща са били адаптирани сякаш за да се снима филм по книгата. Някак имаше едни такива препратки, които мен лично страшно много ме изнервиха и ме разваляха цялото удоволствие от четенето, тъй като сякаш не си с героите в самия сюжет, ами ги гледаш някак си отстрани като някакъв разказ между редактор и между писател, така че това не ми хареса. Но иначе книгата не е лоша, забавна е, искаше ми се да е малко. Няколко неща просто не ми достигнаха, за да оценя по-високо книгата. Но ако си падате по такива романи, погледнете отзад анотацията, погледнете я в Goodreads. Следващата книга, която прочетох буквално за няколко часа, онзи ден вечерта започнах да я чета и си я довърших на другия ден, просто защото Буда на тавана, се казва книгата. Доста е кратичка всъщност. И по заглавието и по корицата изобщо не бихте предположили за какво става дума в книгата. След това, когато зачетете анотацията, добивате някаква представа, но когато започнете да четете книгата, на мен много ми натежа. Даже едната вечер, когато я четох, бях толкова... Много се изнервих, стана ми тежко, стана ми мъчно, главата ме заболя. Просто писах ви и в Инстаграм, когато качих пост с книгата, че това е от този тип романи, които не знаете защо ги четете. Гадно ви е, искате да оставите книгата и да не я погледнете повече. В същото време имате нужда да я дочетете, не може да спрете, не ви оставя. В такива особени отношения бяхме, докато четях книгата. С нея. Много тежка история засяга в Америка, не помня точно кои години беше, преди Първата световна война, всъщност мисля, че се развиваше действието, и тогава фермери, по-възрастни фермери, са искали да се снабдят с евтина работна ръка, ако може в същото време и с съпруги. И какво правят? Пишат до момичета в Япония, тъй като в Япония по това време е царяла огромна бедност и родителите са продавали дъщерите си. И това е бил всъщност единствения начин момичетата да се омъжат. Реално тези момичета получават едни писма, получават едни снимки на мъже, които им предлагат брак, разказват им, че ще се грижат за тях, ако дойдат в Америка. Малко ми напомня на вербуването в Исламска държава. Нещо такова се получава, нали, пращат конкретна сума на семейството, пращат пари за билет за кораб, с който да се превозят от Япония до Щатите. И момичетата се съгласяват, като става дума за наистина малки момичета, не само за малки момичета, но голяма част от тях са 16-18 годишна възраст, има и на 14.
И всъщност те предприемат това пътуване, което е много тежко, много дни е. И с пристигането си в Америка всъщност установяват, че нещата не са такива, каквито изглеждат, че съпрузите им изобщо не са тези, за които се представят, че няма да живеят в хубави домове. Настава едно много тежко време за тези момичета, един много тежък живот. И цялата книга е изключително тежка. Просто четете и сякаш има само изнасилвания, има само тормоз, има само болка, има само насилие, има само агресия, има само потиснато чувство, безизходица, апатия, работа, раждане непрекъснато на деца, умирането на децата ти. Изобщо толкова е безнадежна книгата, лишена от всякакво усещане за топлота, за... че нещо хубаво ще се случи, че има някакъв смисъл в това, че ни се разказват тези неща. Не, всичко е много обречено, много сиво, да не кажа направо черно. Както ви казах, направо мен главата ме заболя в един момент и не исках да продължавам да я чета. Едва ме я дочетох. Дори края изобщо не ми хареса. Трябваше според мен финала да бъде много силен. Не беше, нали, не си представяйте някаква книга, която е с увод, развръзка, кулминация, епилог и така нататък. Не, много е... Написана е по един много особен начин, като дори се разказва с една много интересна аз-форма, която не е аза на един човек, ами е аза на много момичета. Тоест, как да ви обясня как е представено? Аза на всяко едно момиче, на което някакви различни отвратителни неща са му се случили. Така се разказва. Хем имате чувството, че един човек говори, хем обаче през призмата на много съдби, което за мен лично това беше много интересен похват, много увлекателен и на мен лично много ми хареса. Това беше една от причините книгата така да много да ме грабне. Няма една сюжетна линия, отново се разклонява в сякаш множество сюжетни линии, множество неща, които са се случили на тези много момичета, които са били в подобен тип ситуация. Много смърт, много бруталности, много злоупотреби, чисто физически, емоционални. Много тежка книга, наистина тежка. Не знам дали да ви я препоръчам, тъй като трябва да бъдете с особена нагласа, докато четете книгата. Със сигурност не е леко четиво, не е нещо, което ей така да прелистите. Така ще ви... Ще ви жегне много дълбоко. И всъщност, ето тези книжки ми предстои да прочета, като в миналото видео ви попитах дали искате да си говорим за две книги, които са по-скоро на научна тематика. Вие казахте, че искате, хареса ви идеята, така че директно си поръчах от Изток-Запад свръхчувствителните хора на Илейн Арън и на Карл Сейган, ето тази книга Дракони в райската градина. Като и двете книги ми изглеждат страшно интересни, като тук става дума за всички онези хора, които са по-интровертни, по-емпатични, хора, които преживяват малко по-особено живота, чието съществуване е една идея по-сложно от това на останалите. Така че мисля, че книгата на мен ще ми бъде много полезна и вярвам, че на голяма част от вас също ще им бъде много полезна. И ето тази книга, която ми прозвуча като анотация изключително интересно. Плюс това Карл Сейган за мен е един прекрасен учен и автор, който може на много лесен и достъпен език да предаде сложна материя, така че ще видим. Интересно ми е със сигурност, така че мисля това да са книгите, с които да продължим. И днес пристигна ето тази книга от издателство Кръг. Мисля, че последното им издание, което излезе, не съм сигурна дали след това нещо излезе, на Ан Жерар, а именно Мадам Пикасо или Пикасо, като отново тук корицата е много красива, просто Кръг наистина правят уникални корици. Книгата разказва за музата на художника, за амбициите, за мечтите, както неговите, така и нейните, за Париж през 1911 година. И имаме Париж, имаме изкуство, имаме любов. Надявам се книгата наистина да ме увлече, надявам се така да усетя духа на града от онова време и да усетя тези
бухемски артистични среди, тъй като те си имат едно такова малко по-различно усещане, атмосфера. И да, това са книгите, които прочетох през последните дни и които си взеха. Ще се радвам да ми споделите отдолу дали сте чели някои от тези книги, какво ви е мнението за тях, за коя искате да видите по-скоро Reading Vlog. Благодаря, че останахте до края на това видео. Ще се видим в следващото, а до тогава се усмихвайте повече и четете!